Здравейте, това е Hotspot. При мен е едно босо момиче, как се казваш? Кари. Защо си боса? Защото си мокра краката, много ми е топ. Много е топо, нали? Да. И аз ще го направя след малко. Коя песен си добре? Ами на Джеси Джей Домино. И кога ще поздравиш нея? Нея. Коя е тя? Доми. Доми? Да. Доми като песента Домино? Да. Това ли я поздравиш тази песен? Да. Добре. Тя приятелка ли ти е? Най-добра. Какво ще пожелаваш? Не знам. Е нещо хубаво. Ще кажа, че обичам.